свят, от Сатана, да помоли Господи и на родителите, ако е Божията воля, един ден всички да го приемат за спасение. Моля те, Небесни Баща, Твоята воля да бъде нашата човешка, излей благословение си на това дете, да почувства от родителите, Татко Небесен, всичко това, което се моля, моля се в името на Исус Спасителя. Амин. Сега ще помоля хора една песничка да изпеят. Преди църковния хор да поздрави бебето и родителите, ще прочете един стих, който се намира в Притчи 6 глава. Чуйте това, което казва, т.е. Притчи 22 глава, стих 6, чуйте това, което казва мъдрецът Соломон там. Притчи 22 глава, 6 стих, Библията тя ни казва. Възпитавай детето в пътя, по който трябва да върви, и няма да се отклони от него, дори когато остарее. Този поздрав се отнася по-скоро за родителите, отколкото за бебето, така че, скъпи родители, наистина възпитавайте вашето дете в Божите пътища. И мъдрецът Соломон, той ни казва, той ни увещава, че той никога няма да се отклони от Божите пътища. Бог да ви благослови, Бог да ви помогне в отглеждането на вашето дете, е моето желание. Амин. Thank you.
Благодаря на хористите за хубавата песен. Да ви кажа честно и откровенно, за момент бях на стъгленото море и се представях как ще пеем ние заедно с нашия Господ и Спасител Христос новата песен. Нали така казва Откровение 15 глава? Божия народ ще пее една нова песен. За момент бях на стъкленото море, скъпи приятели. В продължение на цяла седмица ние ще бъдем в молитвена седмица, скъпи приятели. И целият Божий народ около в световен мащаб, адвентистите, ние наброяваме около 15 до 16 милиона души, членове. И нашата задача е да издигнем нашите гласове и нашите молитви към нашият небесен баща. Той да ни помогне тук, на тази земя, в която живееме. Доскорим Неговото второ идване. Религиозната писателка Елена Вайт, тя казва в книгата Събития на последните дни, че Божият народ трябва да ускори второто идване на Христос. Как и по какъв начин? Когато ние изпълняваме Христовата заръка. Идете и научете, казва Христос, всичките народи. Матей 28 глава, 19-20 стих казва. И като ги учат да пазят всичко това, което съм ни заповядал, ето казва, аз съм през всичките дни на свършека на света, аз ще бъда с вас. Едно велико обещание, което ни дава нашия Спасител и Господ Исус Христос. Знаете ли как е озаглавено мотото на молитвените четива? Живот в очакване. Какъв живот ние трябва да живеем, скъпи приятели, брати и сестри, докато се завърне нашия Спасител и Господ? Как да живеем? Сутринта в урока също беше загатнато. Дали чрез моя живот аз показвам Христос? Или чрез моя живот ще покажем другия? Ето това е въпросът, който всеки един от нас трябва да си зададе. Какъв живот ние живееме? Какво очакваме ние? Очакваме ли да станаме кметове? Очакваме ли да печелиме лотария от тотото? Какво трябва да бъде очакването на вярващият народ? Очакването на Спасителя Христос, казва Павел. Какво да очакваме? Исаия 59 глава, стих 11, чуйте това, което казва древният пророк по този въпрос. Какво да очакваме? Исаия 59:11, Библията тя ни казва и споделя. Всички ревем като мечки и като гълъби стенем. Надяваме се на правосъдие, но няма. На спасение, но далече от нас. Какво казва древният пророк? Всички казва стенеме. Очакваме спасение, но няма. А Божият народ, който се намира тук в Кюстендил, какво очаква, скъпи приятели? Очаква ли ни спасението, което Христос той ни предлага? Нека тази сутрин дълбоко в нас да се замислиме върху тези въпроси. Апостол Петър, един от основателите на ранната църква, чуйте това, което казва във 2 Петрово послание, 3 глава, стих 13. Чуйте по какъв начин апостол Петър споделя важната истина, която ние днес заедно с вас разсъждаваме. Казах 2 Петрово, 3 глава, стих 13, Библията тя ни казва. Но ние според обещанието му очакваме нови небеса и нова земя, в които обитава правда. Според обещанието на Бога ние очакваме ново небе и нова земя, в която да цари правда. За съжаление, скъпи приятели, го казвам, тук в тази земя няма правда понякога. Често пъти ние ставаме свидетели на какви ли не неща, на далавери, на лъжи, на измами,
Няма да изброявам. Вие знаете по-добре. Няма правда. Но Господ тази сутрин Той ни казва, че когато ще бъдем в новото небе и в новата земя, там ще има правда и правосъдие, казва Бог. Филипяни 3 глава стих 20. Чуйте по какъв начин теологът на Новия Завет, апостол Павел, изразява следната мисъл от повдигнатия от нас въпрос. Филипяни 3 глава стих 20. Апостол Павел той казва: защото нашето гражданство е на небето, откъдето и очакваме Спасител, Господ Исус Христос. Къде е нашето гражданство? Къде е моето и вашето гражданство, скъпи приятели, брати и сестри? Апостол Павел много ясно и точно и категорично той казва, че нашето гражданство е на небето. На небето, т.е. от небето, който и очакваме и Спасител да дойде. В лицето на растният Спасител Исус Христос. Живот. Страдалецът Йов той споделя по този въпрос, че човешкият живот понякога, както каза и брата сутринта, който е разгледал урока, че не е винаги по мед и масло да вървим, но понякога в християнския живот се случват и други неща, които ние понякога не искаме. Чуйте Йов това, което казва. Животът на човека на земята не е ли воюване и дните му не са ли като дните на наемник? А Яков той казва, че човешкият живот е като ведро, като дъх, който днес го има, утре го няма. Йов ясно и категорично казва, скъпи приятели, че нашият живот тук на тази земя е воюване. Воюваме да имаме хубава работа, заплатена, воюваме за насъщния хляб, воюваме за всички неща. Това е животът на тази земя. Докато няма да дойде Христос, животът на тази земя ще е така, ще е такъв воюване. Един от най-хубавите стихове, които Библията ни предлага на нашето внимание, е Йоан 3 глава 16 стих. Бог дойде, за да спаси кого? Всички хора, казва Библията. И не само да ги спаси, но и да им даде вечен живот. Вечен живот, скъпи приятели. Представете ли си да живееш вечно и никога да не умреш? За съжаление, нашият пастор преди малко отиде на погребение. Такива неща се случват в тази земя. Смърт, грях, неправди. Това очаква всеки един от нас. За съжаление. Дано, скъпи приятели, всички ние, които сме тук, и нашите близки приятели, роднини, комши и неприятели, един ден, когато ще дойде нашия Спасител Христос, да отидем заедно с Него от живот на живот е моето желание. Ще спра за момент, ще дам думата на първия четец да ни поднесе първото четиво, след което ще разсъждаваме. Това беше едно от най-опустошителните земетресения в историята на Армения. На 7 декември 1988 година в 11:14 часа местно време, северният регион на Армения около Спитък беше разтърсен от земетресение с магнитуд 6,8 по скалата на Рихтер, което разруши градове, изравни със земята къщи и отне живота на повече от 30 000 души. Историята на един баща, търсещ сина си в разрушена училищна сграда, вдъхновила хиляди хора. Веднага след първия трус, бащата хукнал към училището, което било напълно сринато със земята. Спомняйки си отдавна дадено обещание, той започнал да копае с голи ръце. Независимо от всичко, винаги ще бъда с теб, казвал той на сина си, когато момчето се страхувало.
Определяйки приблизителното местоположение на класната стая, той започнал да отмества парчета бетон и други отломки. Дошли други хора, които, преценявайки опустошителното разрушение, се опитали да го спрат, но нищо не можало да го отклони от целта му. Пожарникарите и екипът на бърза помощ се опитала да възпрат бащата. Поради изтичането на газ, пожарите и експлозиите представлявали реална опасност. Ние ще се погрижим, казвали те, но няма начин синът ви да е оцелял. Бащата продължавал да копае, да отмества камък по камък. Най-накрая, след 38 часа работа, той неочаквано чул гласа на сина си. Тате, ти ли си? Знаех си, че ще дойдеш. Казах и на другите деца да не се притесняват, защото ти си обещал да дойдеш за мен. През онзи ден човекът спасил 14 деца, включително и собствения си син. Той спазил своето обещание. Друго очакване. Дълго време вече чакаме, откакто ангелите са питали учениците. Защо стоите да гледате към небето? Този, който се възнесе с вас на небето, така и ще дойде, както го видяхте да отива на небето. Деяния 1.11. Апостол Павел е чакал. Апостол Петър също е чакал. Йоан е чакал. Откровение 22.12.20. Милиони последователи на Исус са чакали от тогава до сега. Често пъти, очакващи славното завръщане на учителя, са били арестувани, преследвани или осмивани. В други случаи, хладкостта е заплашвала бавно, но сигурно да преобрази пламени ученици в похапващи пуканки зрители, интересуващи се повече от последните технологични джунджурийки, отколкото от идването на техния Господ. Чакането не винаги е лесно. Благодаря на първия четец. Обърнахте ли внимание на тази вълнуваща история, която ни поднесе? Първото четиво. Действието се развива в Армения. Едно силно земетресение, което разлюлява всички сгради с магнитуд 6,8 по скалата на Рихтер. Но тази вълнуваща история, ние разбираме, скъпи приятели, брати и сестри, как един баща, който обещал на своя син, където и да е, че той ще дойде. В продължение на 38 часа този баща с голи ръце трябваше да отмахне всички отломки от бетон. И най-накрая, когато бащата е бил близо до откриване на своя син, тогава се е чул гласът на неговия син. Тате, ти ли си това? Но какво направи малкият син, скъпи приятели? Той е казал на своите ученици: моят баща ще дойде. И наистина бащата дойде, скъпи приятели. Въпреки съпротивата на пожарникарите, на хората, които гарантират безопасност, бащата, скъпи приятели, той не се отказва от това. С голи ръце в продължение на 38 часа, имате ли на представа? Близо 2 дни той е трябвало да копае, за да открие своя син. Знаете ли, в Библията има хиляди обещания. Ако отворите Библията, вие ще намерите по едно обещание на ден. Колко дни има в годината? 365. Когато има високосна година, 366. Нали така? Вие може да намерите по едно обещание всеки ден за вас. И ето едни от най-хубавите обещания, които Библията тя ни предлага. Ако може братят от апаратната да ми помогнат, в Исаия 41 глава, стих 10, чуйте това, което казва древният пророк по тези съществени въпроси.
какви обещания ни предлага Бог и дали ние ще се слушаме в Божието обещание. Исаия 41 глава стих 10, Библията тя ни казва: Не бой се, защото аз съм с тебе. Не се страхувай, защото аз съм твоя Бог. Ще те укрепя. Да, ще ти помогна. Да, ще те подпръса с правенда си десница. Чухте ли това, който казва Словото Божие, скъпи приятели? Не бой се, казва Библията. Често пъти в човешкия живот се случват такива катаклизми, аномали в човешкия живот. Лесно ли е да слушаш веста, че твоя син му остават още няколко минути живот? Лесно ли е това да слушаш, братко и сестро? Не е лесно. И за този баща не е било лесно, но той не се отказа. Но небесният Бог, небесният баща, днес той ни подчертава да не се боим, защото той дойде, за да ни дава живот и то вечен. Иоанн 14 глава стих 1 до 3. Чуйте това, което казва любимият ученик на Христос Иоанн. Иоанн 14 глава от 1 до 3 стихове Библията ни казва за едно велико обещание. Обещание, което, скъпи приятели, трябва всеки един от нас да ни мотивира за вечния живот. Да не се смущава сърцето ви. Вие вярвате в Бога, вярвате и в мен. В дома на отца ми има много жилища. Ако не беше така, аз щях да ви кажа, защото отивам да ви приготвя място. И като отида и ви приготвя място, пак ще дойда и ще ви взема при себе си. Така че, където съм аз, кажете го вие, скъпи приятели, да бъдете и вие, казва Христос. Това е едно велико обещание, което ни дава Библията. Където е Христос, да бъдем заедно и ние с Него. Друго велико обещание, което ни представя Библията на нашето внимание, се намира в книгата на Псалом 23. Чуйте Давид, цар Давид, как изразява това велико обещание. Псалом 23. Чуйте това, което казва Библията там. Господ е пастир мой, няма да бъда в лишение. На зелене пазища ме разполага, при тихи води ме завежда, освежава душата ми, води ме в пътеки на правда заради името си. И чуйте акцента, скъпи приятели. Дори да ходя през долината на смъртната сянка, няма да се уплаша зло, защото ти си с мен, твоят жезъл и твоята тояга, те му тешават, казва Библията. Това не е ли едно велико обещание, което Библията ни казва, скъпи приятели? Дори в долината на мрачната сянка, ако ние ходиме, Бог е там. Бог, той ни чака. Бог чака всеки един от нас да дойде, да го приеме. И ако сте обърнали внимание на песента, днес идвам да предавам сърцето си на тебе, казва. А дали ние сме предали нашите сърца на Спасителя? Нека да се замислиме, скъпи приятели, брати и сестри. Вяра да имаме в Божието обещание. И чуйте Христос. По какъв начин той казва на един баща, който е бил в неверие. Но чуйте какви думи Христос казва. В Марк 9 глава, стих 23, Библията тя ни казва. Какво е необходимо на всеки един от нас? А Исус му каза: ако можеш, всичко е възможно за този, който вярва. Всичко е възможно, скъпи приятели, брати и сестри, ако ние вярваме в Христос. Нима Христос, той е ограничен? Нима Христос, той не е възкръснал? О, скъпи приятели, брати и сестри, нека да имаме вяра тази сутрин. Четохте ли историята за сеньор Родригес?
Някой прочел ли тази история? Тя е доста вълнуваща и хубава. Този синьор Родригес бил преуспяващ фермер в Мексико, но това, което е било по-важно, че той бил ревностен християнин. Той непрекъснато е чувствал Божието обещание в своя живот. Една година е една страшна суша в неговата област. Месеци наред не е падал капка дъждец в тази област, който е живял и който е работил. Тогава всички фермери си зададоха въпроса: нужно ли е ние да хабяваме семената, за които сме дали пари, когато няма дъжд, за да може да държи зърното във влага? И така, никой от тях не е засял, освен синьор Родригес. Защото, скъпи приятели, брати и сестри, той е бил човек на вярата. Тогава той впрегнал своите волове и отишъл. Започна да оре нивата си. Погледнато по-човешко, нищо не е било розово. Погледнато по-човешки, скъпи приятели, този човек трябваше да претърпи банкрут. Той е посял толкова семена, а няма дъжд. Какво ще стане с него? Ще фалира, нали така? Ако мислиме по-човешки. Но какво става? Но нека да не забравяме, скъпи приятели, че в вярата в Бога тя се възнаграждава, казва Библията. Евреи 11 глава, стих 1 и 6. Чуйте това, което ни споделя Словото Божие в книгата Евреи 11 глава, стих 1 и 6. Библията тя ни казва: а вярата е твърдата увереност в неща, за които се надяваме, убеденост в неща, които не виждаме. И шести стих. А без вяра не е възможно да се угоди на Бога, защото, обърнете внимание, това е акцента, скъпи приятели, защото който идва при Бога, трябва да вярва, че той какво прави? Че той съществува и че възнаграждава тези, които го търсят. Ето това е вярата. Вярата е твърдо верно за неща, които ние не виждаме, но ние вярваме. Вярата казва Библията, скъпи приятели, че тя ще бъде един ден възнаградена. И след като този синьор Родригес е свършил своята работа, тогава той колюничил и предал бъдещето си в ръцете на небесният Бог. И във своята молитва той е казал скъпоценните думи: Господи, аз се опитах да направя моята част. Ти направи останалото. Нека да опитам от любовта ти. Моля ти, спрати така необходимия дъжд. И едва приключвал молитвата, скъпи приятели, брати и сестри, тогава синьор Родригес той почувствал един вятър, и който е очаквал желания дъждец. Какво направи този човек? Силна вяра в Бога, скъпи приятели. А апостол Яков той казва: ако не достига на някой мъдрост вяра, нека да дойде при Христос, защото единствено само Христос той може да ни дава. Нека да се получаваме от тези велики истории и обещания, които ни предлага свещеното писание. Може ли, скъпи приятели, брати и сестри, да се върнем за един момент в историята от начало, която ни беше представено? Може ли да кажем думите, както малкият син на своят баща: тате, ти ли си? Може ли ние да кажем на Христос: Господи, ти ли си? Аз то очаквам да дойде втори път. Христос той от своя страна той казва, че той ще дойде втори път. Скъпа сестро и скъпо братко, вярваш ли в Божието обещание? Ще се довериш ли на Христовото обещание, което ни предлага Библията днес? Нека да помислиме
върху тези въпроси, които ни представя свещеното писание. Сега ще слушаме една хорова песен, след което ще се помолим. Моля църквата да си справи и нека да сформираме групички от двама, трима и да се помолиме в духът това, което Библията ни казва.
Сега пока... Сега поканвам втория четец да ни поднесе втората част на четвото. Ето и да скоро. Колко скоро е това скоро? Ранните адвентисти са разбрали, че Божието скоро е наистина скоро. Техният живот, приоритети и надежди са били съсредоточени в този най-славен момент от историята. Скоро Исус ще дойде, за да вземе своите изкупени, но от тогава са минали повече от 170 години. Колко скоро е това скоро? Питаме се ние. Да, белезите за Христовото идване са ясно видими и се трупат един след друг. Виждаме това всеки път, когато включим телевизора си, когато посетим любимите си Facebook страници или прочетем новини за войни, природни бедствия, глад, болести, жестокост, липса на морални устои, ценности и социално неравенство. Когато погледнем в огледалото, можем да забележим лаодикийско самодоволство. Този свят категорично е в криза. Морална, икономическа, социална и екологична. Животът просто не може да продължава така. Нашите ресурси са ограничени. Проблемите ни изглеждат нерешими. Егоизмът ни е безкраен, но имаме надежда, която само Христос може да придаде. Също като учениците, докато чакаме, ние водим живот на активно служене. Също като учениците, докато чакаме, сграбчваме ръката на учителя. Също като учениците, биваме уверени от пророческото слово, че то повече се потвърждава за нас и ще ни води като светлина в тъмно място. Също като Петдесетница, виждаме Божия дух да действа навсякъде около нас. Вестта за Христовото скорашно завръщане преобразява живота и си проправя път към градове, села, джунгли, планински върхове. Ние чакаме и служим. Божието царство се приближава с всяка молитва. Ние чакаме търпеливо и доверчиво сред проблемите и страданията на този свят, дори сред своята лична болка. И в онзи велик ден, в който ще е по-ярък от всички останали дни, ще се хвърлим в разтворените за прегръдки ръце на нашия царствен Спасител и ще му кажем: Исусе, знаехме, че ще дойдеш за нас, защото Ти ни го беше обещал. Амин. Благодаря на втория четец за втората част на четивото. Искам да питам един въпрос, скъпи приятели. Сигурни ли сте, че Христос ще дойде втори път на тази земя? Колко от вас са сигурни? Амин, амин. Всъщност това е един от стълбовете на християнството и особено на нас, адвентистите. Адвентус, който означава очакваш народ, това носи нашето име. Ако ние не сме сигурни в Христовото идване, то казва Павел, ние сме отдавна отпаднали от благодата на Христос. Ние не 100% трябва да бъдем сигурни. 200% трябва да бъдем сигурни, че Христос отново ще се завърне тук, на тази земя. Но докато Христос да се завърне тук, на тази земя, всеки един от нас, ние трябва да се получаваме от книгата на Деяния на апостолите. Това е една великолепна книга, която ни дава един образец как и по какъв начин ние да чакаме Христос. Как да чакаме Христос е важен въпрос ние, който трябва да се зададем тук и сега, тази сутрин. Деяния на апостолите, първата глава, стих 14, чуйте по какъв начин Библията ни казва ние да чакаме нашия Спасител и Господ Исус Христос. Как да чакаме? Деяние 1 глава, стих 14, Библията тя ни казва. Всички тези единодушно бяха в постоянна молитва и моление с някои жени и Мария, майката на Исус и с братята му. Това са първите християни.
Това са апостолите на Христос. Как да чакаме, скъпи приятели? Молитва и единодушие, казва Библията. Те всички, казва, бяха заедно. Не бяха едни на там, един на сам, един на ляво, един на дясно. Не, брати, сестри и приятели. Всички бяха, казва, заедно и очакваха обещаният свет Божи дух. Второ, докато се молят, Библията тя ни казва, че те се сближават. Спомните ли си какъв е бил Петър по характер? Бърз, импулсивен. А Яков и Йоан? Спомните ли си как Библията ги нарича? Синове на гърма, казва Библията. Ама те всички бяха сега заедно, и Петър, и Йоан, и Яков. Бяха в единодушие и се молеха. Какъв призив, какъв апел днес Бог ни предлага на нашето внимание. Не е ли това днес и ние да го направим? Да се събереме всички заедно и да молиме Бог, Той да изпрати така желаният Святи Дух, за да може да подготви един народ за спасение, скъпи приятели. Ето това се изисква от Божия народ, от църква Кюстендил Б тази сутрин. Молитвено очакване се превръща в изпълване със Святи Дух, докато чакат. В книгата Деяния на апостолите, втора глава, описно, ясно описва, нямаме време да четем стиховете, ограничени сме във времето. Докато казват чакат, те биват изпълвани със Святия Дух. И спомните ли си, когато апостол Петър е проповядал Божието Слово, колко хора приеха Божието Слово за един ден? Колко? 3000 души, казва Библията, от една проповед. Това е благодарение не на проповедта на Петър. Петър е бил само един инструмент в Христовите ръце. Но те се молеха за Божия Дух. И Божия Дух слезе, казва, като вид на огън. И Петър ревностно е проповядвал Божието Слово. Молитвено щение ние казахме. Лична опитност с Бога. Тези хора, които са имали лична опитност с Бога, Библията тя ни казва, че те ще пеят песента на Моисей и песента на Агнеца, която е описана в Откровение 15 глава от 1 до 3 стихове. Един въпрос искам да задам. Имаме ли лични опитности с нашия Бог и Спасител? Сутринта много ме насърчи опитността на брат Емил. Това го издина, казва, вярата. Това му даде импулс все още да вярва и да очаква Спасителя. А аз и ти имаме ли опитности? Имаме ли живи опитности, с които да славим и да хвалим нашия Спасител? Библията ясно и точно ни казва, че песента на Моисей и Агнето ще пеят тези хора, които имат лична връзка с Христос. Най-напред, скъпи приятели, ние трябва да имаме лична връзка с Спасителя. Всеки един от нас да бъде убеден в това, което чете. Добро и хубаво е, когато ние слушаме проповеди и слушаме братя да говорят, но добре би било, по-добре ще бъде, когато ние лично бъдем убедени. Това, което казва Библията в Деяния на апостолите 17:11, казва, че берияните бяха по-благородни от солнците. Защо, брат Сашо? Защото ти следваха писанията всеки ден, казва Библията. Дали това е така или не е така? Изследвани ми писанията? Нека да помислиме върху тези сериозни въпроси, които Библията тя ни сподели и подчертава. Друга важна част от очакването на Христос, скъпи приятели, е ние да имаме вяра в пророчествата. Това, което споделя Библията, това, което ни описва Библията като пророчество, имаме ли вяра в Божието пророчество? В първото летописи, 12-та глава, ще прочета този стих, защото е важен. Първо летописи, 12-та глава, стих 32, чуйте по какъв начин Библията насърчава всеки един от нас да изследваме пророчествата. 12:32, Библията тя ни казва: от синовете ни Сахар, обърнете внимание, скъпи приятели, брати и сестри, мъже разумни да познават времената
и да знаят какво трябваше да прави Израил. Началниците им бяха 200, няма да прочита на там. Обърнахте ли първата част на стиха това, което казва? Мъже разумни, които познаваха времената, за да може да знаят как да постъпи Израилят народ. Аз искам да питам, познаваме ли времето, в което живеем? Познаваме ли, брати и сестри? Ето това е един призив към всеки един от нас, дълбоко и вкоренено да изучаваме пророчествата, които Библията ни казва. Колко скоро е това скоро? От 1844 година до днешна дата са минали около 170 години, но Христос той не се завръща. Колко скоро е това скоро, скъпи приятели? Колко още да чакаме за връщането на Христос? Не знам още колко време ще чакаме, но знам и съм убеден и вярвам. Това е моята вяра, скъпи приятели, че Христос съвсем скоро той ще се завърне тук в тази земя. Библията ясно и категорично казва, за онзи ден и час никой не знае, нито ангелите, нито Христос, докато е бил тук на тази земя, а само Небесният Отец. Така ни казва Библията. Но по-важното е, знаете ли, когато съм прегледал четивото си, зададох един въпрос. И аз искам да ви питам. Кое е по-важно? Второто идване на Христос или аз и ти да бъдем готови и да посрещнем Спасителя рентабилно? Благодаря ти, брат Сашо. Ами Христос може да дойде и днес, може да дойде и утре, не знаеме, скъпи приятели. Но аз и ти, ако не сме готови, ще ме ползва ли това? Ще ме ползва ли? Няма да ме ползва, разбира се. Но аз, ако съм готов днес, и днес да дойде Христос, аз, ако съм готов, то тогава то ще ме ползва. Какво да кажа в заключение на нашите мисли и разсъждения тази сутрин? Сигурността на Христовото идване, скъпи приятели, е доста сигурно. И ние трябва да бъдем убедени, да вярваме и да чакаме. Да се облягаме на Божието обещание. Това ни съветва Библията. Исаия 25 глава, стих 8 до 9. Това е всъщност, трябва да бъде вашата и моята молитва, скъпи приятели, към Христос тази сутрин. Чуйте по какъв начин пророк Исаия, той ни увещава всеки един от нас, ние да направим. 25, 8 и 9, пророк Исаия, той ни увещава. Ще погоне смъртта навеки и ще избърше Господ Бог сълзите от всяко лице и ще отмахне позора на народа си от цялата земя, защото Господ изговори това. И в онзи ден Кюстендил Б. ще каже, ето това е нашият Бог. Чакахме го, да, ще ни спаси. Това е Господ. Чакахме го, ще се радваме и ще се веселим в спасението му. Кажете ми, брати и сестри, това трябва да бъде моята и вашата молитва към Бог тази сутрин. Да чакаме нашият Бог, защото той скоро, съвсем скоро ще се завърне тук в тази земя, за да може той да ни прибере. И както прочетахме в началото, нашето гражданство не е тук на тази земя. Ние трябва да бъдем там горе, със Спасителя, през цялата вечност. Това е моето желание към вас. И дано, един ден, когато ще дойде Христос втори път на тази земя, наистина да кажем тези съкровени думи от свещеното писание. Чакахме го и той ще ни спаси. Амин. Сега, преди да се помолиме, ще слушаме още една хорова песен, след което ще завършим с молитва.
хористите за хубавата песен. Сега в края нека църквата да се справи и с молитва на сестра Далила ще приключим нашето богослужение. Боже, благодариме Ти, че имахме привилегията да бъдем тук и тази събота. Благодариме Ти, че беше с нас през цялата седмица. Боже, моля Те да помогнеш на Стоян. Ти знаеш от какво има нужда. Моля Те, Боже, помогни той да усети на мястата в неговия живот. Помогни му Исусе един ден да дойде тук и да разкаже своята опитност. Пази ни през днешния съботен ден. Не ни оставяй. Амин.